Здравейте, аз съм Мирослав Арабаджиев и съм част от екипа на Нова, който ще отрази за вас световното първенство по футбол. Мисля, че трудно може да се ограничим в един отбор, който да посочим в графата основен фаворит за спечелването на световната титла. Според мен на фона на последните резултати и текущата форма, която наблюдаваме от част от отборите, южноамериканските представители в лицето на Бразилия и на Аржентина определено биха влезли в тази графа. Със сигурност настоящия световен първенец Франция до голяма степен ще иска да защити титлата. Ай, знаем, че потенциал, с който разполагат петлите, също е доста сериозен. Мисля, че в едно подобно описание никога не би следвало да изключваме и тима на Германия, така че със сигурност не може да се ограничим в рамките на един или на два отбора да кажем кой конкретно би бил основният фаворит за спечелването на световната титла. Радвам се, че Португалия успя да си осигури участие на световното първенство. От доста години стискам палци за португалците. Един от основните ми фаворити отбори, на които симпатизирам, визирам Италия, не е на световното първенство, така че поне със сигурност няма да съм раздвоен и ще стискам палци за иберийците. Ами, може би доста така хора ще се обединим около една среща. Визирам двубоя между Германия и Испания, разбира се. В същото време за мен конкретно ще бъде много интересен и матча между Бразилия и Сърбия. Все си мисля, че в подобна роля може да влезе отбора на Сърбия. Страшно много харесвам сърбите. Смятам, че настоящото поколение, с което те разполагат, футболистите, които играят в настоящия момент в националния отбор на Сърбия, са от много сериозно качество, разполагат с необходимата класа и все си мисля, че Сърбия при благоприятно стечение на обстоятелствата може определено да се превърне в един от тимовете, които така да поднесат приятна изненада и да бъдат приятни за наблюдаване. Ако кажа това, което мисля, вероятно много хора няма да се съгласят с мен, но все си мисля, че ако вземем за известна основа, на която може да стъпим представянето в последното издание на турнира Лига на нациите, там англичаните определено разочароваха и ще ми бъде до голяма степен много интересно по какъв начин Гарет Саутгейт и общо всички хора, които отговарят за състоянието на английския национален отбор, са си извадили необходимите изводи, последните колебания и лоши резултати да бъдат избегнати и съответно представянето на световното първенство да отговаря на амбициите, на желанието на англичаните, а разбира се не на последно място и на това, което видяхме от тяхна страна на европейското първенство миналата година. Германия също напоследък също има своите колебания, но все си мисля, че тогава, когато говорим за толкова голям форум, трудно ми е да си помисля, че Германия ще разочарова. Аз казах преди малко, че те биха могли да бъдат и сред основните фаворити. Т.е. от Германия може да очакваме всичко. И пак ще го кажа. Надявам се, че англичаните ще успеят да избегнат колебанията и няма да бъдат неприятната изненада на турнира. Но на този етап така запазвам си правото. Имам едно на ум, че Англия потенциално може да не оправдае високите очаквания. За мое огромно съжаление, Ерлинг Холанд няма да вземе участие на световното първенство, така както беше и на европейското през миналата година. Преди малко говорих за Англия. На мен конкретно ще ми бъде много интересно представянето на Джуд Белингам и доколко самия той ще получи така основополагаща роля в настоящия състав на англичаните, защото там Гарет Саутгейт със сигурност разполага със страшно много качество. Много голям избор и пак казвам, ще бъде интересно доколко Джуд Белингам ще има така основополагаща роля в настоящия състав на англичаните. Предвид това, което обаче той прави в клубния си отбор, наистина очакванията към него са високи. Не на последно място, разбира се, погледите ще бъдат насочени към хора като Лука Модрич, към Кристиано Роналдо, към Лионел Меси. Достатъчно добре познати звезди, върху които сме свикнали да бъде акцента, да бъде светлината на прожекторите. Самия Модрич вече призна, че това ще бъде и последния му голям форум с хърватския национален отбор, така че това са хора, към които мисля си спокойно бихме могли да гледаме с така висок интерес.